Представете си, че една сутрин се събуждате и осъзнавате, че всички страхове, които цял живот са ви спирали, всъщност никога не са били истински. Това не е оптична илюзия, нито пък трик на съзнанието, а дълбока истина, която може завинаги да промени вашия поглед към света. Страхът управлява всеки аспект на нашето съществуване. Той твърде често ни възпира да действаме, кара ни да се съмняваме в себе си и да виждаме проблеми там, където всъщност няма такива. Но какво ще стане, ако има начин да се освободим от този механизъм? Начин, който преди няколко века е открил човек, осмелил се да оспори всяка конвенция, и заради това е бил изключен от собствената си общност. В това видео ще откриете тайната на Барух Спиноза, философ, който завинаги промени историята на мисленето и който може да преобрази и вашия живот. Барух Спиноза е роден през 1632 година в Амстердам, строго затворената сефарадска еврейска общност. Още от младостта си се отличавал с интелигентност и критичен дух. Докато другите приемали истините, които им били наложени от религията, той си задавал въпросите. Какво всъщност е Бог? Защо съществува страданието? Дали наистина сме свободни, или всичко вече е предопределено? Неговите идеи били опасни, защото поставяли под въпрос основите на неговата култура. Спиноза не вярвал в Бог, който награждава и наказва, а в една вселена, управлявана от необратими закони, които не съдържат морални присъди. Неговата визия била твърде революционна, за да бъде приета. Само на 23 години той бил изключен с жестока присъда. Никой вече не трябвало да говори с него. Никой не можел да му помогне. Неговото име трябвало да бъде забравено. Той бил заличен от общността, изоставен от семейството и приятелите си. За мнозина това би било краят, но той превърнал самотата си в сила. Започнал нов живот, изкарвайки прехраната си като шлифовчик на лещи, посвещавайки всяка свободна минута на писане и размисъл. В тази изолация той развил система на мислене, която може да освободи човека от страха и страданието. Защо живеем в страх? Всеки ден живеем в страх. Нашият ум създава страхове, които блокират нашите действия и енергия. Страхуваме се от провал и отлагаме важните решения. Страхуваме се от чуждото мнение и живеем, опитвайки се да угаждаме на другите. Бягаме от несигурността и се вкопчваме в илюзията за контрол. Но дали тези страхове са реални, или са просто интерпретации на реалността? Спиноза предлага радикална перспектива. Страхът не проистича от самите събития, а от начина, по който ги възприемаме. Не бъдещето е това, което ни плаши, а образите, които създаваме в ума си. Колко пъти сте се страхували от нещо, което в крайна сметка не се е случило? Колко пъти тревожността ви е държала будни заради проблем, който на следващия ден се е оказал незначителен? Спиноза в същността си ни учи, че не светът е този, който ни плаши, а нашата интерпретация на света. Страданието не проистича директно от събитията, а от начина, по който ги преживяваме и реагираме на тях. Страхът, тревожността и емоционалната болка не произлизат от обективната реалност, а от нашето субективно тълкуване, от вътрешния филтър, през който гледаме на живота. Представете си две различни личности, които преминават през едно и също изпитание, например загуба на работа. Единият може да го възприеме като непреодолима трагедия, изпитвайки унижение и страх от бъдещето. Другият обаче може да го приеме като възможност за ново начало, за търсене на нови пътища. Събитието е същото, но интензивността на страданието зависи изцяло от нагласата на ума. Коренът на проблема е в това, че нашият ум създава точни очаквания за това как трябва да изглеждат нещата, и често дори хората. Когато реалността не съответства на тези очаквания, изпитваме фрустрация, разочарование и болка. Значи, проблемът не е в самите събития, а в нашето нежелание да ги приемем.
точно този вътрешен отпор е истинският източник на страданието. Спиноза ни призовава да виждаме света такъв, какъвто е, без да го обременяваме с собствените си желания или страхове. Ако приемем реалността такава, каквато е, без да се преструваме, че трябва да бъде различна, ще спрем да страдаме излишно. Това не означава пасивност, а разбиране, че борбата срещу онова, което не можем да променим, води само до стрес и болка. Не светът е този, който ни плаши, а нашият начин да го гледаме. Колко пъти сте преувеличавали проблем в ума си, който в крайна сметка се е оказал много по-малък, отколкото сте си представили, или дори никога не се е случил. Това се случва, защото не реагираме на самата реалност, а на представата, която си изграждаме за нея. Ако вярваме, че провалът е нещо недопустимо, всяка загуба се превръща в катастрофа. Ако смятаме, че мнението на другите определя нашата стойност, всяка критика става заплаха. Но тези страхове не са истински, те са просто субективни интерпретации. Философът ни насърчава да наблюдаваме емоциите си от дистанция и да се запитаме: дали това наистина е проблем в този момент, или просто начинът, по който го възприемам. Често, когато осъзнаем, че умът ни е този, който създава страданието, тежестта на тревогите намалява. Приемането на реалността и нейното осъзнато наблюдение са ключът към освобождаването от страха. Учението на Спиноза се основава на една фундаментална истина. Реалността следва точни закони, независимо от нашите желания. Страдаме, когато се противопоставяме на онова, което не можем да променим, когато искаме светът да бъде различен, отколкото е. Но какво ще стане, ако вместо да се съпротивляваме, се научим да го разбираме? Първият ключ към освобождаването от страха е наблюдението на собствените ни емоции от дистанция, без да им позволяваме да ни завладеят. Когато усетите тревожност или страх, спрете за момент. Опитайте се да излезете от собствената си глава и се запитайте: дали това, което преживявам, наистина е реална заплаха, или е просто създадена от ума ми конструкция. Научете се да възприемате страха като хипотеза, която трябва да бъде проверена, а не като абсолютна истина. В повечето случаи ще откриете, че той е просто илюзия. Вторият ключ е използването на разума, за да видим реалността ясно. Умът ни има склонност да преувеличава проблемите, да драматизира ситуациите и да си представя най-лошите сценарии. Но ако рационално анализираме това, което ни плаши, често ще открием, че нищо не е толкова страшно. Да бъдем разумни, дори хладнокръвни, когато оценяваме собствената си реалност, може да бъде изключително полезно. Преди да преминем към третия ключ, надявам се, че се наслаждавате на това видео. Ако е така, абонирайте се за нашия канал и подкрепете нашата работа. А сега, нека продължим. Третият ключ е приемането на онова, което не можем да променим. Светът следва своите закони, независимо от нашите желания. Преустановяването на съпротивата срещу неизбежното означава и край на страданието. Всеки миг, прекаран в борба срещу онова, което не е в нашия контрол, е загубен миг, който бихме могли да използваме, за да израснем, да действаме и да създаваме нещо ново. Това не означава да се откажем, а да спрем да хабим енергия за неща, които не можем да контролираме, и вместо това да се съсредоточим върху онова, което е в нашите ръце. Спиноза умира без богатство, без признание, без последователи, но неговата философия преживява векове, защото докосва универсална истина. Страхът и страданието не идват от събитията, а от начина, по който ги тълкуваме. Това, което ни се случва, често има по-малко влияние върху нас, отколкото си мислим. Нашият ум решава дали това ще се превърне в затвор или в урок. Ако осъзнаем това, преставаме да бъдем жертви на собствените си мисли и започваме да живеем с яснота. Истинската свобода не е в контролирането на света, а в неговото разбиране.
Колко пъти сте страдали не заради самото събитие, а заради начина, по който сте го възприели. Колко пъти страхът ви е блокирал, само за да осъзнаете по-късно, че заплахата е съществувала само във вашия ум. Споделете в коментарите какво мислите и кои страхове бихте искали да преодолеете. Спиноза ви предлага алтернатива. Спрете да се съпротивлявате на реалността и започнете да я разбирате. Не можете да контролирате всичко, но можете да изберете как да реагирате. Можем да се освободим от илюзиите, които ни държат в плен, и да живеем с повече яснота и спокойствие. Сега изборът е ваш. Да продължите да живеете в страх, подчинени на илюзиите, или да започнете да гледате на реалността ясно и веднъж завинаги да се освободите. Философията на Спиноза остава актуална, защото страховете от миналото са същите и днес. Но днес, за разлика от тогава, имате едно предимство – знаете истината. А осъзнаването е ресурс, който винаги е на ваше разположение. Благодарим ви, че бяхте с нас в това пътешествие. Абонирайте се за нашия канал и ще се видим в следващото видео.